Здравейте хора, днес ще ви покажа как да си инсталирате Minecraft бързо. Не знам колко време ще отнеме. Ето, Launcher по-точно. Сега двата линка, двата сайта ще ги има в описанието. Сега нали на Linux 15.04. Сега идвате до идвате ето тук и кликате това. Окей. Идвате тук, кликате това и си знаете какво да направите нали там. Но обаче като се вкарате, ако освен не си направите регистрация, ако ми зареди днес, да се регистрирате, да си потвърдите мейла, да си купите играта и да се изтеглите. Така, идвате тук. В Minecraft. Отивате на Download. Идвате на Launcher. Окей. Ето го пак същото. Виждате. Чакайте да си намаля звука, че е малко късно. Така. Идват. Да, тук виждате колко ще са. Няма какво да правя. А пък е лято и не ми се спи. Сега идвате в Files. Отивате в Download. Ето ви го. Изкарвате го на десктопа. Като го изкарате на десктопа, ако не ви е на десктопа, отивате десктоп. Го мятате на десктопа. И като го сложите на десктопа, идвате тук и проверявате името на групите. Проверявате това включено ли ви и трябва да се изтеглите също ето тук. Java 6. Сега ще ви покажа къде. Как по-точно. И си имате Minecraft Java 6. Идвате тук и кликате това, което ще пишете си първата, ако имате такава. И то по принцип ще ви бъде на това. Ето на това. Идвате тук и кликате така. Загасите. Мисля, че може иконка да се сложа. Ще пробвам се пак. Да. Можете иконка да се сложите. Ето как се прави, доста бързо стана на мен, докато успея да го направим от половин час, защото доста време бях на Linux. И бях по-точно на 15.04. Да. Понеже клипът ще стане на Лукас, ще ви покажа също така как да си намерите картинка, как ви показах как да я спите. Идете тук. Да, браво. Освен и Minecraft да напиша. Вау. Лека нож. Да, браво, Лого. А сега ще си сложим някоя друга картинка, за да видите, че всички стават. Нали да ми кажете, ама то не става така. Става много лесно. Да. Не, много лесно. Тихо.
О, е тази. Идвате тук, кликате така. Дори ще се сложи на десктопа. Ако щете, превярвайте пред вашия сложи на десктопа. Ето вижте. Сега да беше така. Ето ми десктоп. Твърде голяма. Напротив. Това е най-яката картинка. О, това ми стана зелен дори. Така, сега ще ви... То с Steam всъщност няма никакъв смисъл да ви показвам други. League of Legends трябва да го разкарам, не ми се получава. Creeper. Да, между другото няма да очаквате само туторията от мен. Но ще очаквате и мултиплеер геймплей с още един-двама човека. За сега няма да им казвам никовете. Тоест днес, по-късно към някъде след обед, мисля да заснем първия клип мултиплеера, как играем в Warcraft. Когато и ще ви покажа и все пак може би ще направя ревю на Warcraft. Аз в Warcraft, между другото, много тъпо умрях. Скачам от... Значи, ето това, тук е планината. И аз реших, че трябва да скоча по едно месо долу. Защото нямах никаква храна и да, така стига с говоренето, че сигурно скучно ви стана. И да, това беше от мен, хора, и чао. До следващия път.